И здравейте, хора! Аз съм Селян и добре дошли в новото ми видео. Знам, че отдавна съм правил видео, за което много се извинявам. Днес, както виждате, ще играеме Roblox и това е втора част на страшната игра в Roblox, която играех преди не знам колко беше, половин година, майче вече. Както да е. Сега отгоре, както виждате, има една минута и половина, за да... Една минута и половина, за да почне играта. Затова, докато почне, ще ви кажа, разбира се, както винаги, абонирайте се за канала, дайте по един мощен лайк и ме подкрепете за други такива видеа. Също така, честит празник на всички деца, днеска 1 юни. Ако го пратя на 2 юни, извинявам се, но ми отнело време за обработване. Сега да ви разкажа малко за условията на играта. Принципно, за тази игра условията са, че избират по някакъв сигурно, не се знае точно, но сигурно случайен принцип, в кавички, и който се падне, той става убиец. И убиеца търси жертвите в карти. Примерно имам в училище, на улицата, не помня къде друго да имаше, но ще видите. Докато ви говоря, вече останаха 5 секунди, така че сядаме до огъня и чакаме. Добре, както виждате, има спортен салон, матча са 2 спортни салона, училище и някакъв замък. Аз искам замъка, защото ми е интересно да видя какво е. Добре, сега с малко да почакаме. Така. Ето, избират на случайен принцип. И оп, тата някаква си. И някой си. Както виждате, сега тя убиец или той. И сега трябва да ни търси. А аз трябва да се крия. Ще видите, че трябва да събирам предмети, които ми дават предимство. Не знам какво предимство принципно ми дават, но ето вижте. Взимам. Ще видим. Също трябва да търси и ножове, защото колкото по-голям нож имаш, толкова е по-скъп. Толкова, когато ти си убиец, толкова е по-добре. Някаква огърлица. Още някакъв бот. Ето, както виждате, мога да влизам в шкафче. Сега трябва да тичаме и да се надяваме тя или той да не е тук. Не съм сигурен. Това пушка ли е? Не съм сигурен, че е пушка. Някаква гума. Ляво или дясно? Ами ляво. Сега това ще е грешното, нали? Разбира се. Така. Можем да клякаме, както виждате. Чакате да взема телефона. Оп. Бирата и там въркията, там каквото е. Изправяме се. То ние маче събрахме всичко това, което ни трябва. Всичките неща, които ни трябват. О, не. Чакайте, че се оплаших. Добре. Тук е заключено. Да, това вече няма нужда да взимам. Хванаме. Хора, извинявам се, но просто видях тук, че могат и да не се живеят, както виждате. Има време, в което ето е сестра ми. Знаете от миналите клипове. Само че сега трябва да намеря човек, който да ме спаси. Ама къде ще го намеря? Както виждате, времето ми стича, затова трябва да го намеря много бързо. Но мисля, че това няма да стане. Хора, умирам си. Много бързо умрях. Ето ги другите. Много кофти. Сега трябва да чакаме пак 3 минути.
Еми добре, ще се видим, когато минат 3 минути. Хора, вече избраха някой друг. И пак ще се крием. Както виждате, тук паркурите са много. Пише, че убиеца е тук, но не съм сигурен. Ето е сестра ми. Не! Сериозно ли е? Виж. Добре, сестра ми нещо искаше да видя. Така. Сега няма да оцеля. Сериозно ли? Как хора веднага, щом влязох в играта ме уби? Така, я да видим дали някой има тук, за да ми помогне. Така, моля те помогни. Yes, благодаря. Добре хора, има втори шанс. Събираме предмети. И бягаме от съществото. Не, че има шанс да знаем откъде е, но... Така... Това взима ли си? Не. Добре. В тази къща нямаше нищо полезно. Взимаме. Малко ще се скрием. Не мисля, че има някой. Готово. Няма никой за сега. Знаете ли колко хора? Аз ще тук като пълния страхливец. Почти да тук. Защо не? Някой е писал. Окей. Има някакъв... който се ранен от съществото. Но... Не, той е вътре. Той е вътре в една къща. Така че бягам. Бягам надалеч. Махам се от това прегради и отивам от другото. Да, това беше някакъв лабиринт. Добре, събрах 4 от 8 предмета. Аз съм вече левел 3, доколкото виждате. Мач нещо се... О, не. Не. Тук някъде... хора, пак ли бе? Бързо отиваме към една другата къща, като може да има някой. Това може да някой ми помогне. Помогна ми, бе. Май. Какво прави? Това ме взе. Им помогна. Браво, бе. Благодаря ти, приятел. Добре. Пак имаме втори шанс. Вече това е трети шанс. Но... Тук обаче има някой. Има някой вътре. Чакай да проверим. Така ще беше отворено, не знам. Ако се приятел, с теб съм, щом и помагаш. Или момиче. Не се знае. Ще видим. Както ви казах в началото, дайте лайк. Абонирайте се за канала с камбанката, къде си. И така. Тук. Последно къде ходим? Кажи ми. Айде. Имам чувството, че това е някъде тук. И се страхувам. И мачо ми това резервно беле. Бекфри? Какво? Не, тук. Хора! Пак. Поне имач една минута. Докато такова. Поне този път оцелях повече. Не съм оцелял, но ме спасиха повече. Отивам при оне, са седнали там на някаква раздумка. И аз да се включа. Ама те взели мястото цялото. Искам и аз. Добре, хора, много ме дразни как се включи изведнъж.
Допоне сега може да видим какво прави убиеца. Доколкото виждаме, убиеца се мота и не знае къде да ходи. Ние чакате да видим и оцелелите. Добре, този приятел, доколкото виждаме, вече бил спасен веднъж. И се спаси. Браво. Има ли някой друг? Така, всички са оцелели. В смисъл, всички избягаха оттам. Майче. Да, всички. Този приятел седна до мен. Гледате това. Така. Сега стоим тук и чакаме. Той без да останаха 15 секунди. Хора, обаче много ме кефи как тук са го направили огънче и изведнъж тук по страните са сложили да си купуваме неща. Ако не вярвате, вижте. Так му почва. Съм за влак. Добре, хора, дайте влака, той е толкова интересен. Мачи някои се отказаха. Да, на влак сме. Той ще ви покажа, ето вижте. Тук може да се купуваме ножове. Сега само чакаме да се включим към играта. Добре, сега молите да съм аз. Аз бях между там, видяхте ли ме? Бях едно нагоре. Или две. Добре. Този е някакъв слендърмен, доколкото видях, ще няма лице. Добре, тръгвам. Трябва да намерим 8 предмета. Какъвто е приятел. Хора, ако чувате нещо, това е или отвън, или от сестра ми. Но така. Ето още един предмет. Какъв това приятел, тук не го знам. Не. Отвънка е. Виждате ли го? Не. Ние сме в Дивия Запад. Не. Хора, аз съм много слаб. Някой да ми помогне. Отивам да помогна някой да ми помогне. Ако ги намерите, сигурно са се покрили някъде и няма да излезат. Не ги обвинявам. Хора, обаче мен много ме ядосва също как в български, особено TikTok, тази песен, това е Ляля става Еспаньола. Вас не ви ли дразни? Във всеки един български TikTok, благодаря приятел, всеки български TikTok почти се го ползват. Песента е бебешка първо на първо, второ, не виждам какво толкова специално има в нея. Влиза. Пак ли бе? Хора, много ме дразни. Все пак там... Ето което... Ей! Избяга. Хора, умира се. Ето! Моля спаси. То се охранява ли ме? Какво прави? Не, хора, умирам пак. Умрях, да. Останаха 3 минути. Хора, доколкото виждаме, съм си слаб. Но... Това, че съм слаб, не означава, че трябва да се предавам, нали? Просто ще се видиме, когато останат по-малко минути. Хора, още останаха 2 минути, но ми е интересно да видим какво прави убиеца. Убиеца в момента е на някакъв покрив и ги търси, а те са буквално едно момиче в шкаф. Да бе, това е тук на уличките, дето ги наричам. Този буквално се крие в стената. И мачите останах. Само те са с убиец. Като така се крие, то разбира се, че няма да ги намери. На такава голяма карта и на такива места едва ли ще ги намери. Особено тоя.
Хора, той буквално се е скрил в стената. Той не е възможно да го намери човек. Да, нали тук играта е онлайн. Обаче, ето го убиец. Той в момента се оглежда. Ето го влака между другото, който беше на това. Аз знам, че се питахте къде. Има някакви оснаци тук. Значи, остана 1 минута. Ето го. Друж го. Избяга, добре. Остана само на момиче. То бяга. И то ще се спаси. Добре. Свърши. Всички сме тук и трябва да изчакаме 40 секунди. Между другото, хора, вижте ми новия скин. То не че е нов, обаче си го направих преди по-малко от половин час. Не, аз се застрам, но това е друг въпрос. Какво става? Много ме кефи, обаче как мога да правя, да кажем така. Много ти са го направили. Я да видим, ако съм пред тези дами. Ехо. Не мога, ще съм седнал. Добре, свърши. Така, къде искате, хора? Аз съм при мнозинството. Добре, явно сме на Classic Fair, майче пише, обаче не можах да почета нормално. Добре, моля съм аз. Аз пак бях в трети, сериозно ли? Добре, пак е същия обиец. И не, между мачо не беше същи. Лицето му е чисто черно, но ония беше някакво шарено. Добре, тук има такова малка сценка, ама тук ще ме види. Все пак да не забравяме, хора, че това е човек. А човека ще се сети къде съм. Добре. Значи убиеца някъде тук и затова е нотата и се крие. И се крие, че се опитам да не умра преди няколко секунди. Добре, хората тук бяха. Значи тук е някъде. Тук е някъде. Го виждам. Ето го. Идва насам, така че скрие тук при вратата. Перфектно. Се надявам да ме убие. Влезе ли вътре? Ще влезе? Yes, да влезе. Добре. Да влезе в къщата. Но все пак ще ходя така. Все пак не е толкова забележимо. И сега отивам да ги спасаме, хора. Слоня някаква. Приятел. Да те спася. Оп. Не, фак. Ето го. Тук що е? Въобще не ми пука бегам. Бегай. Къде? Добре, мачо му избягах. Соня е там, какво беше Осман. Ако не искаш, не идвай. Добре, нека... ето го. Той ги охранява. Това е много тъпо. Бързо. И ме уби. Добре, бързо, трябва да намерим помощ. Соня, нали ти помогнах, елай ми помогни ти. Опа, нека му удари. Помощ. Хора, това много гадно, как... Всъщност аз си го навлякох този път, така че няма какво да го обвинявам. Ето, чакай, това не беше Соня, аз съм мислех, че е Соня. Гледайте, бе. Какво правиш? Хора, остава ми много малко. И ще умра. Хубавото е, че ако всички умрат, играта пак свърши и пак няма да чакаме толкова много. Но когато има да чакаме много, е толкова скучно. Аз не мога да спасявам никой, като съм така, нали?
Да, един умря, ето и аз умрях. Този обаче хора, матчът беше много добър. Някак си такъв. Ето. Той е много от тези добрите. Добре, убия. Хора, той е някакъв сигурно про на Roblox. Я да го видя другите. Йоу, ега тякото. Не знаех, че тук има такова. Виянско колело. Така, следващия, той е като мен и сега ще умре. Ето го това. Той ги охранява, той е този умря. Тя остана и той. Само тя ли остана? Той има минута и половина, то доста бавно ще мине тя. Тая минута, ако тя ще стои тук. Ето го там. Тя почта майче ще бяга. Но той не може да скачи там, защо бяга? Или па може? Може, по-добре бяга. Бягай, момиче. Този отдолу и нещо прави. Не го знам къде е. Отида някъде там към храстите. Храстите, дърветата. Да, момиче, тръгвай. Къде си? Този е при другата част от... Да, вече изходите са готови. Са отворени, искам да кажа. Ето е следно. И тя може сега да избега. Ама дали ще успее? Ето го долу. Те се гонят. Ето го. Той иска да я настигне там горе, ама не може. Падна. Държи я. Yes! Умря. Не умря. Спаси си. Браво. Добре. Хора, мисля тук свършваме нашето видео. Както виждате, играта е много интересна и мога да направя още части. Ако искате, дайте по един лайк. Ще опитате го направя този лайк бутон. Абонирайте за канала с камбанката, за да получавате, разбира се, за да получавате известие, когато кача нов клип. И така. Добре. Важното е да сме живи, здрави. Чао!